Здрасти, брат! Стой то! Край! Коледа е, остават още няколко дни до края на годината, в които ще плющим всякакви бавни, среднобързи и бързи въглехидрати. Няма за кога да се работи и да трябва да работите, всички знаем, че ще се скатавате яко. Не ни остава нищо друго, освен да обобщим 2021, най-знаковите събития, без които годината нямаше да е същата. Подбрал съм 8-те най-интересни и култови за мен събития. Специалният ни коледен епизод започва сега. Голям патос, голямо нещо е. На 8-мо място. Няма как да не сложа великото българско преброяване от есента. Септември и октомври решихме да разберем колко хора са се нашили да останат у нас. По принцип супер идея. Няма да изненадам и никого обаче, като кажа, че както и когато да се броим, все ще сме по-малко. България е на челните позиции в света по демографски срив. Но това е предполагам, защото да живееш у нас е толкова хубаво, че ние чак гоним другите да напускат страната, за да има повече хубаво само за нас. Имаше малко хакерски атаки, малко недостиг на преброители, малко срив в системата, но това си е част от чара на държавните дела и поръчки. Толкова всичко е наред, просто нямаше да си е наше. Безспорно много ползи може да се извлекат от една актуална статистика. Цели градоустройствени планове могат да се променят. Инфраструктурата да бъде с приоритет за доказано по-населени места. Ще се знае колко хора и къде работят в България, което ще промени и пазара на труда. Ще се разбере кои територии са застрашени от бедност или обезлюдяване. Ние обаче си имахме по-големи кахари от такива прозаични въпроси. Жителите на квартал Столипиново се почувстваха застрашени от преброителите. Мислили, че те ще ги ваксинират. Лепило може, Файзер не. Етилов спир и пико може, ама преброител и ваксина никога. Преброителите са се отнесли професионално и са задали наистина важните въпроси на братята Роми. Броя, колко хора живеят, колко шахти имате, колко туалетни имате, питат различни глупости. Извинявайте, а вие колко шахти имате? Други пък гордо изредиха шотовете си от последната си вечер в местния гейбар. 23, 24, 25, 26, 28, 27, 28. Преброените до 10 октомври били 5 милиона и 660 хиляди, ама то не било на 100% преброяване. Ама нищо, аз съм вече спокоен. Знам, че със сигурност сме едно 5, 5,5, 6, 6,5, 7. 7,5 милиона души. За 44 милиона толкова. Ай сме живи и здрави. На седмо място няма как да не поставя установяването на истинска демокрация в Афганистан през август месец. Новата власт на талибаните се сблъска челно с творенията на цивилизацията. Дори най-големите авторитети сред тях изпаднаха в когнитивен дисонанс при първият им досег с някои простички неща като фитнес уреди, например. Аз на такъв дебил никога не бих му дал да ми пази на лежанката. Ето заради такива клипове, дами и господа, разбираш защо думата талибан има предимно нарицателно значение. Мисля, че даже неандерталците са малко по-нагоре в еволюционната стълбица. Тези радетели на човешкия прогрес бяха толкова сладички и добрички, когато подскачаха на батут. Паката на ладвезе! Радваха се като някакви дечица на атракциите. Така искам да ги заведа на детския кът в морската във Варна. Така ще се накефят на едни водни колела. Сега сериозно. САЩ от 9 септември 2001 до изтеглянето им през тази година са инвестирали над 825 милиарда във войната в Афганистан и обучението на афганистанската армия. И още 130 милиарда долара за реконструкции и укрепления. Това прави близо 1 трилион долар за 20 години. Това е сигурно най-голямата болка на американския данъкоплатец. И
Идеята е била да се обучи армията, талибаните лека по лека да се изчистят и да се установи демокрация в Афганистан. Как обаче това да стане с това народонаселение? Няма как. Няма да задълбавам истински ли е 11 септември, кой е създал талибаните и прочее и прочее. Факт е обаче, че за 20 години обучение и милиарди долари инвестиция цялата афганистанска армия капитулира и дезертира в рамките на дни. Причините за това са нечовешка корупция, нашата на фона на афганистанската нищо не е. Имало е цели отряди с мъртви души и афганистански командири, които са прибирали долари просто за някакви фиктивни войници. Както и тоталната зависимост на масата войници към всякакви видове опиум. The first thing they do in the break in the fighting is the ANA go get stoned. Yeah. Are they getting stoned on opium or are they getting stoned on hash or pot or... They smoke a lot of hash. We don't know if it was hash or opium, but it was one or the other. С тези войници толкос. Да би мирно стояло, не би талибан видяло. На шесто място поставих сюжетната линия с най-известния дисидент на Русия, Алексей Навални. Най-големият трън в очите на Путин. Тази година той беше пратен директно в затвора, задето много-много не слуша и си позволява това-онова. А кой е всъщност Навални? Колега ютубър. Как? Навални има ютуб канал с почти 6,5 милиона абонати, където години наред прави разследвания и разкрива вопиющите кражби на режима на Путин. Нееднократно е бил и кандидат за власт, ама успехът на това начинание е равносилно на това талибан да се изкъпи. Истината е, че самият аз бях повлиян от този канал и неговия видеоформат. Навални определено ме е вдъхновил за настоящата ми поредица със своята прямост, дързост и търсене на истината. Искрено му се кефя. Към днешна дата обаче Навални не е ютубър и не търси колаборации с марки. Клетникът просто го съсипаха. Първо го отровиха през август 2020 с изключително смъртоносното вещество Новичок. Една капчица в чая и я си жив, я не. Навални някак обаче оцеля като по чудо и имаше наглостта не само да не умре, а че и да се върне в Русия. Вова само това чакаше. Директно задържане на летището. На 2 февруари тази година Кремъл го осъди на 3 години и половина ефективно в колония. Речта му при произнасенето на присъдата казва всичко. Кому-то очень хочется, чтобы я очень хотелось. Ни одна душа не сделала по территории нашей страны вернувшись, как свободный человек. Причина этого всего – ненависть и страх одного человека, живущего в бункере. Я нанес ему смертельную обиду тем, что я просто выжил. После того, как меня пытались убить по его приказу. Мало того, что я выжил, мало того, что я не испугался ни спрятаться, я участвовал еще и в расследовании своего собственного отравления. Ето това е правосъдието, дами и господа, според руските власти. Виновен за това, че е отровен. Виновен за това, че не е казал къде се намира, докато е бил в кома. Виновен за това, че е посмял да се върне. Понастоящем Навални гние в затвора. Ако един ден обаче оцелее, мисля да му възродя YouTube кариерата с една реакция с мъци. Тъпизмите на страна. Бог да го пази. Я кажете сега често, как и къде ви се живее повече? Като противник на Путин в Русия или като наркоман талибан в Афганистан? Ама честно. Братя и сестри, това видео съдържание достига безплатно до вас. Това, че вие не заплащате за да го гледате, е причината да се стремя към рекламиране в него. Това е начин този канал да продължи да съществува, защото за беда създаването на качествени видеоклипове е скъпо удоволствие. Ако искате да окажете подкрепа на процеса, можете да позиционирате ваш продукт или услуга. За сътрудничество пишете на chefaroma@gmail.com. Или пък може да станете мой абонат в Patreon с сума близка до вашето сърце. Така ще станете пряк съучастник в това, което виждате. Студиото, в което се помещавам в момента, до голяма степен е изградено именно от фонда ми в Patreon. Линк за него в описанието на клипа. Това обаче не е членство и няма нищо задължително. Всичко ще продължи да достига до вас безплатно. Мерси! На пето място 2021 не ни спести нова порция Боби Михайлов и компания. Бобчо и тази година, разбира се, пак ни цакна на без кос. На 28 април той оттегли оставката си. Само ден след официално обявеното решение на Димитър Бербатов да се кандидатира за президент на Българския футболен съюз, Борислав Михайлов отвърна на удара. Само ден след като Бербатов се кандидатира. И баси пиявицата. Вземи този финт, Бербо. Айде. Сега абсолютно гордо мога да отказвам,
да ви кажа, че си починах. Винаги готов на старта за нови ширини. Така Лоби, Боби Михайлов отложи извънредния конгрес на БФС, насрочен за юни, и БФС очакваше редовен такъв през февруари. Като по чудо обаче той все пак се случи, макар и на есен, 12 октомври. Там всички знаем какво стана, даже имам цял клип, посветен на събитията. Ще ви припомня само какви са нагласите на хората, милеещи за футбола у нас, и конкретно тези взели участие в анкета на Макс Спорт. Дали те искат промяна или пък са зверски доволни от постигнатото до тук. 5300 гласували, 5200 и малко са за Димитър Бербатов, 36 човека от тези 5300 са за Борислав Михайлов. Единствената надежда за народа, който целокупно се надява на Боби сам да си тръгне, е общо взето или в Господ, или в менте алкохол, който да изкара някои хора от строя перманентно. Има нов конгрес през март до година, а дали той ще е изборен и ще включва в себе си и избор на президент и изпълком, предстои да разберем. По делхата вече сложих пожелание. Скъпи дядо Коледа, моля те, донеси ми година без срам в БФС. На здраве! Ай, само между другото, това беше годината, в която националният ни отбор записа второто си най-нерезултатно участие в световни квалификации в своята история. 6 гола, 8 матча. Добре, естествено, че пак не се класирахме за голям форум. На здраве! Лошото е и че това, което предстои, никак не е обнадеждаващо. В Лигата на нациите, турнират, даващ допълнителен шанс за класиране на световното, сме в група с колосите – Гибралтар, Македония и Грузия. Само гледай как ще ядем бой от всички. На здраве! Противно на муцуните от БФС, които ме накараха да се срамувам, че съм българин, едни други сънародници пък ме накараха да се гордея. Четвърто място в обзора на 2021 заемат нашите медалисти от Олимпиадата в Токио. Спечелихме 6 медала, 3 златни, 1 сребърен и 2 бронзови. Всичките от дами. Наредихме се на 30-то място от общо 206 страни, което надмина и най-смелите ни очаквания. Златните медали отидоха при, логично, златните момичета. Тогава Русия, останала втора, имаше претенции, че съдята е корумпиран, ама на кривата ракета, нали знаете. Ивет Горанова взе златото в олимпийското карате. Стойка Кръстева, златен медал в бокса. Антуанета Костадинова взе сребърен в спортната стрелба. А двата бронзови отидоха при Тайбе Юсейн в борбата, която положително може да ме изяде за закуска, както и Евелина Николова, срещу която, ако се изправя на един ринг, твърде вероятно е да имам проблеми с психиката си до края на живота. Да ви се поклоня на вас, пак ще е малко. Ако има нещо, което наистина да ме мотивира в живота, това са българските спортисти. Да си в челната тройка на света в даден спорт, напукна абдикиралата държава, разбитите спортни съоръжения, липсата на спонсори и пари, мизерните условия за трениране и прочие. Гиганти сте, момичета. Всичко това е достойно не само за уважение, но и за страхопочитание. Но разбира се, българските медалистки нямат такава заслуга за успехите си, както тогавашният ни спортен министър господин Красен Кралев. Спомняте си, че той предозира със статус на 5 август, в който, цитирам, написа: „Категорично поемам цялата отговорност за представянето ни. До последния миг.“ Чува се дълга тишина след моя въпрос. Господин Кралев, защо не поехте отговорности за съдията по футзал Борислав Колев, който пък взе златото в подозренията и понастоящем е главен обвиняем по източването на 50-60 милиона от строежа на автомагистрала Хемус? Господин Кралев се води от вечната българска мъдрост. Когато някой печели, аз съм отговорен пред цял народ. Когато той губи, губи само себе си. Навлизаме смело в челната тройка, където на трето място ни чака нестихващият военен конфликт в Газа. Тази година той отново се прояви, и то най-силно от 2014 година насам. На 7 май стана противопоставяне в Йерусалим между еврейската полиция и палестинци. Ще ви припомня, конфликтът съществува вече над 70 години и включва в себе си воюването на Израел с почти всички възможни арабски държави наоколо. Хем никой не харесва евреите в района, хем те са и най-различни.
развитите там. Конкретно пък ивицата Газа е малка част от палестинската автономия. Тук няма да задълбавам в дълбоки политически, исторически анализи, кой прав, кой крив, но най-простичко, Израел и тази година си повоюва с палестинците в тази абсолютно неравностойна битка. Неравностойна, защото май месец евреите употребиха с пълна сила своята система Iron Dome, за която не бях чувал преди, но толкова се впечатлих, че нямаше как да не ви разкажа за нея. Iron Dome, или по-известен като Железният купол, е израелска противовъздушна система, която противодейства на атаки във всякакви метеорологични условия. Тя е проектирана да прихваща и унищожава ракети, изстреляни на до 70 км разстояние. Липсата на жертви от израелска страна следва да покаже, че това е най-ефективната въздушна защита някога, с повече от 90% ефективност в свалянето на ракети. Системата се състои от радар и самонасочващи се ракети, които торпилират опасностите още във въздуха. Като бонус, евреите получават не само спасени животи, ами и безплатна заря, без даже да е нова година. Пускам само 4 секунди от системата в действие, че пати YouTube се дразни на такива агресии. Стискам палци за по-малко жертви и да не се налага железния купол да се използва. Скъпи приятели, най-хубавият коледен подарък за моя милост е да цъкнете един абонамент на канала ми, ако още не сте го направили. Ама искам да е искрено, така с кеф да го цъкнете и да си кажете на ум, брато. Иначе не го правете. Камбанката пък ви гарантира, че моите клипове ще достигнат първи до вас. Не забравяйте и нея. Бъдете първи в изпростяването с клас. И нека експанзията продължи. Мерси. На второ място, штурмът над Капитолия. 2021 започва повече от штуро, когато на 6 януари предимно треторазрядни American People влязоха в Белия дом като на шега. Повод за това беше избирането на Sleepy Джо Байден за 46-я президент на САЩ в края на миналата година. По принцип симпатичен човек, ама през изминалата година не спря да заспива, което като поведение си му и отговаря чат-пат на набора. Слипи Джо веднъж заспа и докато ходи, от което се попретрепа като куче. Та може би и логично някои хора жалееха за раздялата с Тръмп. На 6 януари радикалните му поддръжници нахълтаха в Белия дом като протест срещу честността на изборите. Появиха се много спекулации как така се допускат всякакви рандоми, реднеци и най-обикновени американски старчета. Точно заради физическите качества на атакуващите много хора се усъмниха в целия акт и дали той не е нарочно изсцениран. Включително, без майтап, появи се и видео на човек, атакуващ уж най-пазената сграда на света с електрическа тротинетка. Америка не Америка, няма спор и там стават циркове. Много ми е интересно, ако бяхте американци и имахте право на глас, за кого щяхте да гласувате? Тръмп или Байден? Пишете долу в коментарите. И на първо място, най-важното събитие за цялата година, по-точно най-важните три събития, парламентарните избори в България, април, юли и ноември. Българските народни представители разбиха абсолютно всякаква конкуренция в новата ни история, съставяйки работещ парламент чак от третия път. Хеля, накрая успяхме. Аман! Прогресивно спадаше интереса на българите към гласуването по принцип. На 4 април 50,6% упражниха правото си на глас, 42% на 11 юли и 40,2% на 14 ноември. Все по-малко българи гласуваха, съответно успоредно процентът на ДПС се вдигаше. От 336 000 гласа и 10% и половина на изборите през април до 341 000 гласа и цели 3% повече на изборите през ноември. Но бъдете спокойни, да се гласува наистина няма смисъл. Нали така? През 2021 си имахме също поп-фолк певица за кандидат-президент, което доказа, че демокрацията има своите моментни извращения. Поне дамата си направи мощен пиар, за да пълни няколко кръчми
повече няколко месеца след изборите. Планирахме да пращаме македонци в космоса. Български рапъри се кандидатираха за власт, за да могат да приложат и на практика своите идеи за развитието на българщината. Обаче на тяхно място други български рапъри влязоха в играта. Мишки все срещу него църкаха, но това не го спря и за миг. Български стожери на културата и интелекта също посегнаха към заветните 240 управленски места. Аз съм Манол и идем от Видин. Сега там е като у Бангладеш. Всичко е леш. Ако не изберете правилно сега, скоро цяла България ще е така. Затова аз избирам Български национален съюз и ще гласувам с номер 3. Български така бедни кандидати за власт решиха да се жалват в ефир колко са окаяни. Може да влезете и в... Дайте ми пример колко скромен е вашия живот. Ами примерно сина ми в момента продължава да износва мои стари дрехи, когато аз бях малко по-слабичък, нали? Да той поизрасна. Стига така... да е, не е вярно. Не сериозно ви говоря. Настоящи български президенти доказаха своя слаг стил с дебата, в който опонентите им отстъпиха като препикано мушкато при здрависването им за чао. Ето не беше страшно. Никога не е страшно. Аз не съм от плащавите. Вие го знаете. Благодаря ви много. Приятна вечер. Но това не беше прецедент, имайки предвид, че на предния дебат пък през 2016-та, другият кандидат направо беше разреван. Тази кандидат президентска кампания да не бъде асоцирана... Ето това е просто да излъчваш слак, да си слак маняк! И още много, много скъпи родни абсурди, които ще ме карат да гледам с топлота и носталгия от минаващата година. И няколко лични размишления за новата власт. Ако трябва да съм честен, гледам с известна доза премерен оптимизъм заявените им намерения. Вицепремиерът Асен Василев се закани, че ще съкрати 30 000 души от администрацията в рамките на следващата година, което е намаление с цели 15%. Крайно време. Искам да си пожелаем през новата 2022 по-малко сърдити лелички в КАТ, НАП, районните общини и прочее, както и по-малко табели, тук не е информация. Ще предложа на съкратените хора да опитат да стартират бизнес след това, да си станат сами шеф или да се пробват да опитат нещо сами в България. Гарантирам, не е като да цъкат пасианси от 9 до 5. Пожелавам им успех. Мисля, че с този метод ще блесне кой от вас става и кой не. От тук насетне са харвардските двама братя. А щом бивши финансови министри започнаха да напускат страната с коли, издирвани от Интерпол, допускам, че може и да има някакви положителни процеси. Как пък на мен не ми се случват такива происшествия? Не знам. Дали не е защото съм непретенциозен влогър, снимаш в мазе, а не бивш финансов министър? Не знам. Брати и сестри, това бяха по-моему най-важните и големи събития през изминалата година. Къде смешни, къде големи, къде важни, къде тъжни. И 2021 мина ужасно бързо. И всяка година от тук насетне за всеки един от нас няма да минава по-бавно, а напротив. Докато се усетим, ще сложим мартеници, ще се чукнем с яйца, а тези родени през 2003-та буквално утре ще крещят от 1 до 12. 2021 беше годината, в която осъзнах нещо фундаментално за живота си, че сме тук за супер кратко и ограничено време. Докато мигнем и пътят ни ще е минал. И ако не го прекараме с идеята за нещо по-голямо от нас, рискуваме да осъществим едно средняшко съществуване. Именно затова през 2021 ми паднаха много пердета. Осъзнах, че нито имам какво да губя, нито имам време за губене. Рискувах. Не спрях да чукам на врати. Единици ми се отваряха. С новото съдържание пък се насочих централно към това, което съм искал да правя винаги. И ви казвам искрено, няма нещо, което да ми доставя повече удоволствие от това. Или ще е това, или просто ще прекратя тази бурна влогърска кариера. През изминалата година е имало клипове, които са ме стискали за гърлото преди да ги кача. Колебаял съм се. Не е ли в повече? Някой няма ли да се обиди? Има обаче един много як лав, по който започнах да се водя. За малките неща се слуша разума, за големите – сърцето. Винаги съм слушал него в това, което правя. И също, можех да създам скандали, но не го направих. Можех да търся интрига около себе си, но не го направих. И да, растежът на моята аудитория не е със скоростта на това, ако бях пуснал порно с мое участие, например, или си бях качвал клипове на семейни битови разправи. Но това, че никога и не бих действал така, е моята представа за това как да не се продадеш. Да не го направиш по бързия, по евтиния начин. И разбира се, че се провалях много. Да, провалът е неизбежен,
но не е вечен. Единственото значение, както казва Чърчил, е куражът да продължиш. Приятели, пожелавам ви една 2022, в която да сте здрави, да се смеете, да сте будни и да се запазите като хора, че много дадоха изкъсо. Благодаря сърдечно на всички за подкрепата, за всяко гледане, абонамент в Patreon и последване. Това е моят мотор за действие и така виждам, че смисъл има. Ай, стига патос, ще се видим още в началото на януари, за да си продължим с хрониките по актуалните събития. А до тогава, бог с вас и на здраве. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Весела Коледа и честита нова година!